Вследствие на падналите валежи и повишени обем на язовирите Кърджали и Студен кладенец по каскада Арда, те са в режим на провеждане на висока вълна. Това сочат данните на ежедневния бюлетин за състоянието на водите към Министерството на околната среда и водите. Поради тази причина още на 12 януари е започнало контролирано изпускане на вода. Целта е освобождаване на обем за поемане на очаквания увеличен приток и недопускане на аварийни ситуации. Екип на 24rodopi.com засне изпускането на вода от една от клапите на язовир Кърджали в ранните часове на 13 януари. Последните данни на Министерството на околната среда и водите от следобедните часове на 12 януари сочат, че язовир Кърджали е запълнен до 90,56% от общия му обем, а язовир Студен кладенец малко над 91%.